Музиката за мен е основният двигател в моя живот. Кара сърцето ми да топти и да се чувствам истински значима, щастлива, свободна, да вярвам. Много често моите състуденти са ме карали да им свиря, да им пея. Често нося китарата си в моя факултет. Когато свиря и когато пея на хората, аз чувствам, че им давам частица от себе си. Виждам, че те искрено се радват. Виждам блясъка в очите им. За мен е огромно удоволствие да карам хората да се чувстват добре, докато ме слушат. Музиката на Стела Петрова е лирична, по-изи. Тя е музика за душата. С моята музика искам да кажа на хората да вярват в себе си, да бъдат смели, да преследват мечтите си винаги, навсякъде, по всяко време. Моето второ самостоятелно парче, озаглавено "Избирам", се роди между успешната колаборация с Гено Господинов. Това е един, за мен, много талантлив басист. Музиката и текста са негови. Страшно много енергия вложих в него. Това ми е първото парче на български. Видеото към песента "Избирам" работихме с моя колега и приятел, Джейсън брат Луис. Беше страшно забавно, бягах сред разни храсти, дървета, тревички. Много готино ни беше, времето беше прекрасно, слънчево. Първата локация беше в двореца Врана. Направо ми се прииска да живея там. Видеото е правено с страшно много любов, с много емоция, с много страст, с много работа, много вдъхновение, специално за вас. Надявам се да го харесате много, защото това, повярвайте ми, ще ме направи най-щастливия човек на земята. За мен един изпълнител е успешен, когато полага страшно много труд, когато се стреми да изпълни целите си. А това е много важно за един артист, музикант, певец, художник. Обичайте се, бъдете обичани. Искрено ваша Стела.